So, we have the Audi S8, winter weather. As we can hear, the auxiliary heater is working. Let's start the engine. Here's one V8 fanboy. Този врата, добре. Човек, ти отнеси Така. ме. Дръж се, като искаш да хвани, няма проблем. Ай, сега, къде беше дрона? Човек, работим ме. Човек, аз ти казах, че така ще доближа, няма да разбереш. Иде гледа надолу, защото става страшно. Няма проблеми, не ми е проблем височината. Ама гледай си дрона. Да. Оп! Готови сме? Не.